Опа, сега така ще го сложа и там бобочето. Оф! Как да го изсипа? Време е да се избира нов капитан. Окей, изсипах го. Моята седмица капитан е долу горе пократителна. Няма го да заблуждаваме. Окей, изсипах другото. Поста се надявам поне да ни изкара на една доста по-силна седмица. След новото зареждане кутиите ми се чувстват пълни, здрави и упорити. И готови да идат в някой друг, който би ги носил. Сега взимаме кутията ми с кокичките, аз пак кокичките. И ги прехвърляме тук, защото тази кутия ми е за поръчки. Чакайте, че изпаднали ластици. И сега тази кутия отива да се продава за 150 лева. Шегувам себе за 25 лева. Така че аз се радвам, че имам поръчки. Дали да е една чанта, дори да е 5 неща. Чакайте, че нямаме викна. Така ги слагаме. Така, вижте, така от тук отиват тук. И да. Ето тук, така и става много лесно и бързо. Просто трябва търпение, а не да почнете да сипате, защото всичко ще иде само на там. И да, сега хора ще чудя как да ги премища, тук е празно. Ето разместих и хора ще спирам, защото трябва да се вечерям, трябва да си къпи, трябва да си правим гардероба за утре. Така изглежда кутията, пълна. Имаме полупълна кутия. Имаме и още една полупълна кутия. Така. И пускам да се продават кутии. Тази кутия се продава за 4 лева. Тази е по-малка и е за 2 лева. Който иска да се поръча, знае къде ми е. Чао, чао!